Само искам да виж как се плъзгам, брат. Леле, колко съм добър. Леле, чакай. Виж сега как отивам при тях. Оп. Момчета, дайте ви питам нещо. Чакай, няма страшно глътни. Ти се обърни с гръб да не те гледаме как ядеш. Как се казваш? Денислав. Денислав, знаеш ли кога е денят на майката? 8 март. Сега, момчета, имате един въпрос към двамата. Майка ти и баща ти са на скала. Кого ще спасиш? И двамата. Те са на скалата, нали? На скалата са, да. Те стоят прави, смисъл. Просто и двамата ще ги спасе. Хващаш ги на копие, туф единия, Да. и докато летиш, хващаш другия и ги примяташ назад. Добре, един суплекс и на двамата. Попрат на скалата, нали? Да. Марш от там да не стоят. Какво бихте взели на майките си за подарък? Цвете. Или на някакви процедури. Добре, бомбони ще има ли? Естествено. Цветя без бомбони, какво е, нали? Имате възможност, предизвикателство. Поглеждате към камерата и казвате на майка си по нещичко. Давай ти си първи. Мамо, обичам те. Много съм ти благодарен като цяло, че съм на този свят. Наистина те обичам. Мерси много, че си ме отгледала. Браво. Айде сега е твой ред. Мама, много те обичам. Продължай да се грижиш така добре за мен. Продължай да ми готвиш, да ме храниш. Много те обичам. Ще направя всичко за тебе и ще гледам докато Поне до колко? 160, 70. 70 беше там нагоре. Изобщо не говорим до 100. Еми, виждате ли? Отглеждат си ги, имат благодарност, любов в сърцата